Als ik daar de weg kan stoppen met de duim, vind ik het een lijn. Is er geen smet? Gulama ule leo kato, честно ви кажа, трудно има управия. И какво правиш ти по този въпрос? Май ми се престуваше, никой не си чува за кос. Надявам се поне съвестта ти е чиста, щом не желаеш да поемеш риска. Да се отречеш от...